Мои стихове. Не искам да съм птица в клетка. Сред природата красива, на родината ни мила, най-ми е добре, признавам. И най-дълго там оставам. Навън няма как да спя. А студено стана, зла, люта зима наближава. Някой мене поучава как да живея, не сама. Пред компютъра колко да стоя. За загриженост не е това, а вмешателство сега. В живота, който ми остава да доживея. Слава не искам, нито пари, а мир, спокойствие да цари. Зато и мечтая, жадувам и в сънищата го сънувам. Не искам да съм птица в клетка. Нима бъркам нечия сметка. Свободна искам да живея, да се смея и да пея. Мои стихове. Къде си, истина, правда? Болката кой ще отнеме, щом сърцето плаче, стене? Кой убийците ще спре и на твоето дете? Щом парата днес диктува, с болни мозъци мърсува, щом няма ценности духовни, горкони, си греховни. Нямам сила, то се знае, не съм Господ, земна съм. Сърце не трае да гледа как души затрива и по-роднински се избират. Да, гледам, но какво да сторя? И светът привикнал хомот влачи, дори самичка да се боря, убивам себе си, деца си. Плаче клета ми душа, къде си истина, правда? Мои стихове. Бог не наказва когото мрази. Каза го Ботев. И отсече. А днес и секирата рече. Очи плачат, душа стене. Затънали сме до колене. За троха хляб треперим. Днес си чакаме от някъде добра вест. Стоим и молим се за дни по-добри, но нищо не вършим. Бием се в гърди, кой какво имал, кой взел, кой дал. Танцори нещастни сме в маскиран бал. Стоим и молим се за помощ отдалеч. Примирени, не борим се. Търпиме сеч, блюдуваме и полудяваме. Купуваме се и се продаваме. Парата в култ издигаме, не се раждаме, умираме. Отчаяни, мачкани до последен дъх. Българинът можеше да бъде пръв. Можеше, но не можа да сколаса. Да дигне глава. Змия опаса, бедно сърце е страдало клето. Кой наложи нам това вето? Нима Ботев ни показа. Нима Левски не ги смазал онези чужди бедни душици. Предатели наши за дребни парици. Сирените вият, юлско слънце пече. В гради си бият човеци менте. Къде си, Ботев, събуди се, стани, дай сила, надежда и нам поведи по нов път, чист, дай любов и мощ. На народ омагиосан от едно време йощ. Сълзи си сбирам, за кой път умирам. С душа раздрана, Балкан ще хвана, с животните, с птиците ще живея там. Ще ме разберат по-добре, знам.